Силната приливна вълна ударила в подножието на село Родопи около 9 часа вчера сутринта. Около 11 обаче водата вдигнала нивото си рязко, а в късния следобед отнесла асфалта. Пътя беше залят до преди моста, вече от спирката, нямам представа точно откъде. Със страхотна сила вървеше водата, влачеше каквото има по пътя. Водата заляла и помпите, а днес по обяд чешмите в село Родопи пресъхнали. Сега най-големия страх на хората е да не се наложи до тук да идва линейка, защото няма как тя да премине. В момента няма как да влезе, ще дойде до единия край и ще изчака, ако трябва ще се сваля отгоре. Другия човек просто ще се пренесе от едната кола в другата. Няма как да мине. От общината дойдоха, снимаха, чакаме резултат да видим какво ще се направи. Какво ви казаха? На мен специално нищо. Че ще вземат най-бързото решение. Близо 150 души останали блокирани цяла вечер. За щастие, поне имали ток. За да се снабди селото с хляб обаче, днес бяха необходими две коли. Една преди ямата и една след нея. А Родопи хората напускат само пеша. Притеснихте ли се? Ами не, защото сме притеснени, ние сме вкъщи. Ама въпросът е, че който е на работа, не може да отиде днеска на работа. Няма памперси, няма пюрета. И така, с каквото носихме, с това сме. Ама изкарахме. До днеска нормално всичко мина. Да напуснеш село Родопи се оказа най-голямо изпитание за шофьорите. Малцината осмелили се, трябваше да преминат по тънка линия асфалт. От единия край има новообразувано езеро, а от другия дълбока близо 2 метра яма. Като на офрод, с джипки трябва да се движат хората. Рискувахте да минете? Еми няма начин. Друг път няма. Със за живота. Виждате го какво е. Това е положението. Значи минаваш на коса. Тук на това место, когато беше наводнението в Бисер. Завляка водата, не се сложиха тръби, дето да се отича и е къде отново последствия. Стопът без жертви. Още днес след обед работата по ремонта на пътя започна, макар че той отново бе поправен преди по-малко от 20 дни. До края на деня се очакваше той да бъде възстановен. Затова настоя днес областния управител Добри Беливанов пред директора на областно пътно управление Радостин Ламбрев. Той пък е дал уверение, че това ще се случи.